При този тест ще бъде демонстрирано чрез металодетектор BISTO LTC64 версия 2, как металодетектори LTC64 и LTC64X засичат монети, разположени под керамика. Намаляме звуковия праг на металодетектора за по-голяма отчетливост. Имаме металодетектора е в ръчен режим на премахване влиянието на земята, предварително балансиран към терена. Останалите настройки на металодетектора ги виждате. Диск левел ниво 5, диск депт ниво 7, фреквенции макс, вълна макс. От грунт радали и грунт фанали предварително сме балансирали металодетектора към моделните керамики. Изключили сме заглушители на металодетектора. Керамиките са тези, които виждате тук. Вижте масивна керамика с дебелина около 2,5 см. Друга керамика с дебелина около сантиметър и половина. Трета керамика с дебелина също около сантиметър и половина. И четвърта керамика. Те са с сумарна дебелина общо около 9 см. Ще демонстрираме, че металодетектора е балансиран към тези керамики. Виждате, околният терен е чист. Металодетектора е балансиран към керамиките. Виждате, това са обектите, които ще използваме. 10 евроцента, 20 евроцента и 50 евроцента. Казахме, че металодетектора работи и че керамиките са чисти. Сега ще покажем детекция на 10 евроцента под тази керамика. Евроцента под керамиката. Виждате, отчетлива детекция на 10 евроцента под 9-10 см сумарна дебелина на керамиката. Следващата монета, която ще детектираме, са 20 евроцента. 20 евроцента. Показваме детекция на 20 евроцента. Виждате, че детекцията под около 10 см керамика не е абсолютно никакъв проблем за металодетектори BISTO LTC64 и LTC64X. Това демонстрираме с металодетектор BISTO LTC64 версия 2. Отново демонстрираме, че без монета металодетектор не издава никакъв звук, т.е. не засича тази керамика. Виждаме, отново под керамиката няма нищо. Сега ще сложим последната монета, 50 евроцента под тази керамика. Виждате дебелината на керамиката. И отново показваме детекция вече на 50 евроцента. Видяхте и детекция на 50 евроцента под сумарна керамика с дебелина около 9-10 см. Те не са проблем за металодетектори от серия LTC64 и LTC64X.